RGB Video представя филма на Тиери Шиил Тристан и Изолда. Сценарий Майк Кери. Музика Стефан Мейер. Казват, че любовта е вечна. Но истинската любов е самата вечност. Всяка целувка продължава милиони години, а всяка прегръдка остава вечна. Това е историята за една такава любов. Любовта на Тристан към Изолда. Една любов, появила се чрез магията и победила злобата. Една любов, която доведе два народа до ръба на войната и която накрая им върна мира. Кой е могъл да напише нещо толкова глупаво? Чуйте само. Любов появила се чрез магия. Ама че щуротия. Точно така. Една стъклена пантовка ще ви струва цяло кралство. Извинявай, Тизъл. Така де. Трябва да поставим нещата на мястото им. Да имаш листи, молив? Перо и пергамент? Камък и длето? Добре. Няма значение. Приятели, искате ли да разберете какво всъщност се е случило? И така, започваме. Отворете широко малките си ушички. Любовта на Тристан и Изолда била трагична. Краят на Ромео и Жулиета също бил тъжен заради някаква си ужасна отрова. Любовта ги събрала, а съдбата ги разделила. Това са празни приказки. Или почти. Тези младежи се справили доста добре и сами, но никога нямаше да им посветят цяла глава от книгата с легендите, ако Тизъл и аз пък не бяхме им помагали. Какво? Имам право да разказвам по моя си начин. Доколкото си спомням, всичко започнало в горите на Лионес. Една страна, приказна и легендарна още по онова време. Ли наричаш ловуване? Не, това са тренировки. Тренираш, за да се научиш да падаш. Като рицар трябва да съм готов на всичко. Ами ако кралят не те направи рицар? Ама, че въпрос. Ще ме направи рицар. Аз съм единственият му син. Ще стана рицар. Готвя се за това, откакто се научих да ходя. Лионес няма нужда от рицари, а от управници. От хора, които умеят да съставят закони и да строят градове. Ами ако ни нападнат? Ще са ни нужни войници. От 200 години не сме водили войни. Ако някой ни нападне, ще му отговорим с... Тези военни машини. Татко? Какво ще кажеш, Тристан? Чудесен катапулт. Идеален, идеален. А дали работи? Този път наистина е готов, ваше величество. Гледай, синко. Истинско творение на изкуството. Може да хвърли огромен камък на 350 метра. Ще разрушите северната кула. И без друго едва се крепи. Трябва да има друг начин. За какво ни е? Този катапулт е точен като скалпел. Татко, не мисля, че е разумно. Пазете си главите!
Камъкът ще полети като стрела. Татко, пази се! Благодаря ти, момчето ми. Поне нещо беше разрушено. Благодаря за демонстрацията. Аз ще продължа с тренировките. Моля? Не. Остави за малко тези занимания. Последвай ме, синко. Ела. До утре машината да е възстановена. Да, сир. Не е зле първо да се преоблечеш. Чудесна идея. Да вървим. Влез, синко. Влез. Тристан. Малкото ми момче е станало мъж. Тристан, с майка ти те наблюдавахме през последните месеци и решихме, че е настъпил моментът да те оженим. Да ме ожените? По-скоро да стана рицар. Не, да те оженим. Приятелят ми, кралят на Бретан, Балдок, има дъщеря Белоръката. На твоите години е. Таз дори не я познавам. Балдок е помислил за всичко, синко. Изпрати ни няколко портрета. Виж колко е съблазнителна. Наистина изглежда в цветущо здраве. А какво каза за характера на дъщеря си? Кротка като агънце. Почти винаги. Вярно, имало някакъв инцидент с една вила и се наложило да я окрутяват трима здравеняци. Кралю? Да, скъпа. Не обезкуражавайте, Тристан. Помогни ми. Кажи нещо. Да го оставим да си помисли. Разбира се. Ще направим шатра за сватбата. Поздравления сега. Най-после ще станеш крал. Крал. Крал на Лионес и на Бретан. И децата ви ще бъдат хубави и умни като... Как така децата ми? Трябва да запазя самообладание. Рицарят трябва да се изправя и пред най-ужасните опасности, без да се огъва и без да се бои за сигурността си. Без да се бои за сигурността си. Учителю, рицарят трябва да се изправя пред най-ужасните опасности. Да, знам. Но от мен искат да бъда и крал, и съпруг, и баща. Ей, това означава трима души, а аз съм само един. Очевидно е станала грешка. Почакай, спри. Къде си тръгнал? В Корнуол. Това е свободна страна. Идеалното място за мен. В Корнуол? Чичо ми Марк е крал на Корнуол. Ще ме направи рицар. Но първо отивам в конюшните. Нужен ми е бърз кон. Здравей, стрела. Благодаря за всичко, учителю. Грижи се за себе си. И не забравяй, два крака, два бутуша. Няма да обувам и двата си крака с един и същи бутуш. Казват, че Корнуол е студена страна, бролена от ветрове. Климатът трябва да е особен. Прекрасно е. Не знам какво е това, но
е твърдо като рок. Ще си направя хубава пръчка. Мечът ми. Обичаш ли въздушната акробатика? Любимият ми спорт. Качва ти адреналина. Ще ми обясниш ли? Щях да забравя. Чувал ли си за влизане с взлом? Какво? Престани! Загубих 10 000 години, за да направя това място приятно, а ти идваш и започваш да рушиш всичко. Кой си ти? Най-страшният ти кошмар, момчето ми. А иначе хората ме наричат Пък. Не съм искал да руша нищо. Разбира се, все това оправдание чувам. Исках само да си отрежа пръчка. Какво си искал? Сгреших, така ли? Виж, аз съм горски дух и обикновено съм доста миролюбив. Не притеснявам съседите, уважавам природата, която ме заобикаля. Но ти наистина успя да ме ядосаш. Ей, мухоловке, обядът. Шегуваш се. Това растение е твърде дребно, за да ме разкъса. Така ли? Да се обзаложим. Да, знам какво говори. Губиш! Спокойно. Успокой се, растение. Аз не съм ядлив. С мен можеш да си докараш мигрена или лош дъх. Долу лапите. Стига, мухоловке. Или го изяш, или няма да получиш десерт. Не, почакай. Твърде млад съм, за да свърша така. Тристан, събуди се. Това е само кошмар. Какво каза? Небеса. Повтори името си. Тристан. По-високо, не те чувам. Тристан. Майчице. Тъпанчетата ми бият като барабани. Виж ти, амаче глас. Мислил ли си да станеш трубадур? Стига вече. Случайно да не би да си всеизвестният Тристан? Идвам от Лионес. Защо? Страхотно. Самият той от плът и кръв. Невероятно. Представиш ли си, Тизъл? Пророчеството е пред очите ни. Пророчество? За какво говориш? Прости ми. Но как можех да предположа, че един ден ще минеш през гората ми? Като си помисля, че едва не те заличих от историята, оставяйки те в зъбите на това глупаво месоядно растение. Целият настръхвам. Върни се към нормалния си разтлав, Мико, и се дръж прилично. Приятелю, би ли ме развързал? Проклятие! Нямаш представа какви опасности те очакват. Развържи ме. Моля? А, да, веднага готово. Извинявай за приземяването, съжалявам. Дано да е така. Унищожаваше шедьовъра ми. Какво очакваше да направя? Пък, гостоприемството ти е толкова странно, колкото и творенията ти. Много забавно. Добър удар. Резултатът е изравнен и играта продължава. Каква е тази история с пророчеството? Ами, никак не е приятно. Ще бъдеш предаден. Предаден? От кого? Чуй ме добре. Ако не искаш да свършиш разфасован, трябва да избягваш три неща. Първо, никога не ставай доброволец. Второ, не се влюбвай. И трето, не ходи в замъка на крал Марк, защото там започва всичко. Замъка на крал Марк? Да, големият замък е и там. Он си с многото кули. Благодаря. Довиждане пък. Радвам се, че се запознахме. Дали му показах в коя посока е замъка на крал Марк? Не беше много умно от моя страна, знам. Но винаги съм мечтал да променям съдбата на другите. Ай, харесвам това, момче. Ти какво ще кажеш? Започна се! Приготви куфарите, скъпа! Нямаме време за губене! Ще следваме коня! Ей, ти! Какво става? Аз не съм младия принц! Стига! Стига! Сега ме остави на мира, мухоловке! Извинете, какво става? Панаир ли има? Не, кралят ще се обърне към народа. Има новини от ирландците. Какви новини? Ела, стрела, да чуем краля.
Обични мой народе, слуховете, които чухме, са верни. Тъй като завладя страната ни, крал Ангиш иска всяка година по 100 от нашите деца, за да ги превърне в роби. Тази година го помолих да се откаже от искането си, но той настоява да му дадем децата си. Какъв срам! Да му обявим война! Ако обявим война на тиранина, ще умрем всички. Трябва да намерим друг начин да се справим. Какъв начин? Един двубой. Предложих на крал Ангиш да приеме един дуел. И според правилата на рицарството не може да се отметне. Ако спечели неговият представител, ще трябва да платим с децата си. Не спечели ли нашият, повече никога няма да изпращаме деца в робство. Кажете, ваше величество, кого е избрал този крал без корона? Избрал е великанът Моролд. Точно така. Моролд, когото наричат непобедимия. Кой от вас ще се изправи срещу великана, за да спаси децата ни? Разбрах. По всичко личи, че си заслужаваме робството. Аз ще се боря, сир. И ще победя. Ваше величество, забравяте за предимствата на войната, богатствата, които можем да спечелим, а също и славата. Ти? Кой си ти? Не си от моите рицари? Това момче не е ничий рицар. Вярно е. Тук съм само чужденец и не съм рицар, но тиранията и жестокостта са мои врагове, където и да ги срещна. Върви да ги търсиш другаде, момче. Ваше величество, мога да събера армия от 15 000 души при това. Готов си да се присъединиш към битката ни в името на рицарството? В името на рицарството, сир, и на семейството ми. Казвам се Тристан. Тристан де Лионес. Тристан? Тристан де Лио... Значи ти си синът на брат ми Рюал, собственият ми племенник. Как е брат ми? А скъпата Елеанор? Искам да ми разкажеш за тях. Те са добре, ваше величество. Изпращат ви цялата си обич. Племеннико, великанът Моролд притежава ужасяваща сила. За твое добро е най-разумно е в битката да участва някой по-закоравял войник. Вие търсите доброволци, ваше величество. Това момче не е дори рицар. Трябва да поверим двубоя на рицар. Това ли е единственото ви възражение, Ганелон? Тогава застани на колене. Стани, рицарю Тристан де Лионес. И нека правото и справедливостта те подкрепят и бъдат на твоя страна. Ето, че се здоби с племенник. Колко трогателно. Погледни го. Наблюдавай го внимателно. Наистина е полудял. Това момче има бръмбари в главата си. Той не тичаше към гибелта си. По-лошо галопираше към нея като необязнен кон. Дизел, моля те, престани. Повече няма да го правя добре, кълна се. И така. Това, което нашият герой не знаеше, е, че ирландската кралица Моруана беше намазала сабята на Морол с една ужасна отвара от билки, която можеше да отрови кръвта. Шансовете на Тристан да спечели бяха почти никакви. Успокойте се, хубавици. Разбира се, че аз не изоставих Тристан нито за миг. Виж, нашият спасител потегли. Тук виж паднал от коня си и си счупил врата. Това ще спести на Моролд време и излишни усилия. Може пък този Тристан да има късмет? Драги ми, Маржедок, питал ли си се кой ще наследи трона, когато крал Марк умре? Ами той никога не се е женил, няма наследници. Точно така. Тогава? Предполагам, че бароните ще се принудят да изберат за регент някой от нас. Но изведнъж се оказа, че Марк има племенник. Не е нужен регент, щом кралят има племенник. Значи се боите, че това момче може да... Да ме засенчи, да. Тронът на Корнуол ще бъде идеален трамплин, за да скочи към земите на север, на изток, на запад и тези на юг. Последното нещо, което искаме, е някаква си луда глава да се прави на герой. Но не бива да се отчаивам. В момента той препуска към сигурна смърт.
Хей, вие! Видяхте ли табелата на брега? Написано е «Строго забранено за нашественици». Ние не сме нашественици, нещастни ми рицарю. Тези земи принадлежат на моя крал, безмилостния Ангиш. Върви се от дома, Моролд. Няма какво да търсиш тук, освен смъртта. Дръпни се от пътя ми или приеми предизвикателството да се биеш с мен. Ако смееш, приближи се, грубиянино. Да видим дали хапеш, както и лаеш. Забавно ли е да цепиш въздуха, рицарче? Давай, момче! Много си смел, но имаш мускули на госпожичка. Така само забавяш неизбежното, дребосъко. Още не си спечелил. Хайде, след като го примами където искаш, свършвай с него. Удари го където боли най-много. Не се уморявам и никога не се предавам. Това ли е най-големият смелчага от Корнуол? Дъвчи листа от мента. Дъхът ти е ужасен. Не. Проклета съдба. Трябва да направя нещо. Бронята ми е изкована във вулкан, безразсъдни дребосъко. И нито една сабя, направена от човешка ръка, не може да я прониже. Време е да се сбогуваш с този свят. Този път е загубен. Не мога да гледам това клане. Очите ми! Ще видиш. Моролд, предаваш ли се? Да, предавам се. Тогава си върви и кажи на Ангиш, че децата на Корнуол няма да бъдат негови роби. Предупредих го да не го прави. Не исках да му се случи това. Не може да бъде! Тизъл, виж, той победи! Ура! Да живее Тристан! Тристан? Не мога да повярвам. Още си жив. Ваше Величество, това е сабята на Моролд. Гордея се с теб, моето момче. Благодаря, Ваше Величество. В твоя чест ще организираме празник, какъвто никога не е имало в Корнуол. Много се радвам. Но първо бих искал да си почина. Поздравления! Добре го подреди онзи дебелак! Тристан, слушаш ли ме или не? Поздравявах те за свършената работа! Дори аз пък трябва да призная. Тристан, не! Отровили са го! Тристан! Тристан, чуй ме! Имаш един шанс на хиляда да се спасиш, но трябва да правиш каквото ти казвам. Готов ли си? Отговори ми! Да, да. Утре, след като се наспя. Не, не! Веднага, войнико! Добре, съгласен. Ставай! Напред! Да вървим! Леви, десни, леви, десни, леви, десни, леви, десни! Леви, десни! Стоп! Какво правиш тук пък?
Не се чувствам добре. Трябва да си полегна. Заспиш ли, няма да се събудиш. Качвай се бързо. Довери се на ветровете и приливите, които ще те отведат където трябва. Къде? Само човекът, който познава отровата, може да ти даде противоотрова. Бреговете на Ирландия са натам. Ирландия, родината на Моролт. Ще направя магия на лодката, за да я води. Дано да е достатъчно, за да те отведе при човека, който ще те излекува. Но това е абсурдно. Пък знае по-добре от теб. И какво да правя, като пристигна? И аз не знам. Кажи, че си рибар или търговец. Хайде, локчице, потегляй! И какво точно продавам? Всичко, освен сили. Ще те заподозрат, като видят, че нямаш никакви запаси. Принцесо, тук има някой, който изглежда много зле, но е жив. Да го убия ли? Разбира се, че не. Доведете го. Ще го лекувам в замъка на баща си. Не се движете. Ще ви заболи главата. Казах ви, това ще облегчи болката. Студено е. Да, напоено е с ледена вода. Чуйте ме, бях отровен. Трябва да потърсите лекар. Нужно е. Излишно е. Вече нямате нужда. Лекът срещу отравяне на кръвта е Масо Такула. Докато спяхте, намазах раната ви. Какво сте направили? Дрехите са в съндъка до леглото. Всичките ви дрехи. Но... Не се тревожете. Аз съм лечителка. Казвам се Изолда. Дъщеря съм на Анги Ширландски, а това е Брангиен, придворната ми дама. Добре дошли в замъка на баща ми, господине. Господине? Как се казвате? Ами, Трис. Тантрис. Тантрис? Точно така, Тантрис. Шотландски. Господин Тантрис Шотландски. Раните са ви сущили. Да, трябва да призная, че още ми се вие свят. Кажете ми, Изолда, оплаквате ли някого? Да. Съпругът ви? Не, чичо ми. Чичо ми Моролт. Чичо ви Моролт? Висок, с дълга рижа брада и с черна ризница. Познавате ли го? Не, никога не съм го виждал. Кога е? Как е намерил смъртта си? Не е мъртъв. Баща ми го изгони от кралството. Защо? Какво е направил? Победиха го. Баща ми го изпрати в Корнуол на дипломатическа мисия. Някакъв непознат рицар го победил, използвайки хитрост. Заклех се да отмъстя за чичо си. Но се съмнявам, че страхливецът, който го е победил, ще пресече пътя ми. Но вие няма как да разберете, че той дори това да се случи. Нали не сте го виждали? Ще го позная. Това е парченце от сабята му. Намерихме го в ризницата на чичо ми. Не може да е на друг, освен на този мним рицар. Рано или късно ще му го върна със собствените си ръце. О, не. Е, какво мислиш за него? Срамежлив, дори глупав, невъзпитан, но е хубаво момче. Здравей! Пък! Долу лапите, не си падам по ласките. Пък, тя е невероятна. Видя ли я? Кажи ми, излекувала ме. Тя е... Дъщерята на най-страшният ти враг. Имаш право, но... Чуй ме, не бива да оставаш на това опасно място. Спомни си, че ти казах да не се влюбваш, но като гледам блаженото ти изражение, боя се, че... Господин Тантрис! Господин кой? Не можех да кажа истинското си име. Боях се, че ще разбере кой съм. Точно това ще стане. Бъди честен. Мислиш ли, че имаш бъдеще с момиче, което не иска друго, освен да ти извие врата? Господин Тантрис, къде сте? Говоря сериозно. Влюбиш ли се в нея, с теб наистина е свършено. Всъщност, от теб няма да остане и помен в книгата с легендите. Бъди внимателен. Мога да се справя и сам. Моля те. Принцесо? Тук сте били, господин Тантрис. Време е да сменя превръзките ви. Благодаря, принцесо, но вече съм излекуван. Не е нужно.
Но като си помисля, вие сте лекарят, да легна ли? Помолете Брангиен, тя ще се погрижи за превръзките. Ще отида по-късно. Мисля, че ми трябва малко раздвижване. Ще се разходите ли с мен? Да, идеята ми харесва. Трябва да направя нещо за доброто на Тристан. Сигурно сте видели прекрасни места по време на приключенията си. Да, но най-прекрасното нещо, което видях, бе вчера, като отворих очи. Да, замъкът на баща ми е великолепен, като го гледаш от морето. Не, исках да кажа, че не съм виждал по-красиво... Принцесо, моля да ми извините, аз... Няма нищо, господин Тантрис. Мисля, че имате нужда и от лек срещу сен на хрема. Знаете ли, изглеждате прекрасно на фона на градината. Вие сте най-красивото цвете. Става ли дума за нечие добро, трябва и да си лош. Какво цвете съм аз? Приличате на... Не, не, не точно това. Вие сте лилия, а това беше кактус. Спри, отиваш на гибел. Притежавате невероятна дарба. Умеете да лекувате болестите. Да, това е най-важното нещо в живота ми. Какво ще ми дадете срещу любовна мъка? Любовна мъка? А вие, какво лечение бихте препоръчали? Кажете. Трябва да те предпазя от теб самия. Би ме излекувала само една дума. Ако можех да я чуя. Господин Тантрис, не съм виждала подобно нещо. Това ще я отблъсне. До вечера трябва да дойдете на нашия празник. Какво? Какъв празник? Това е бал. Организираме го по това време на годината. А вие ще дойдете ли? Възможно е да се появя. Тогава, възможно е да ви видя там. Да. О, не! Извинявай, но... Мислиш ли, че това режещо нещо е подходящо за един бал? Имаш право. Пази сабята ми. Точно това е. Влюбене. Личи си по очите му. Светлините са запалени, вратата отворена, но вкъщи няма никой. Извинете. Взех ви за друга. Ни най-малко не ви упреквам, красиви рицарю. Всъщност, търсех. Този танц е запазен за мен. Аз се надявах да стана неустоима, подражавайки на принцесата. За съжаление, тя е неподражаема. Не е зле за човек, който танцува малко. Щях да танцувам повече, ако имах партньорка като вас. Съжалявам, рядко посещавам Шотландия. Това ме радва. Това сте вие, татко. Добър вечер. Изолда, мило е, че се присъедини към нас. Кой е новият ти приятел? Рицаря, за който ви споменах. Господин Тантрис идва от Шотландия. Виж ти, мислех, че е болен. Беше, но го излекувах. Имаше отравяне на кръвта. Преди няколко години мама ме научи как се лекува. Господин Тантрис е имал истински късмет. Елате, господин Тантрис. Елате. Тантрис. Това име никак не прилича на шотландско. Виждаш ли ги някъде? Обзалагам се, че в момента тази луда глава танцува с нея. И че дори я ухажва, разказвайки и за харосани истории. Защо не пожела да ме послуша? Погледнете само. Не мислите ли, че тази вечер небето е прекрасно? Може би трябваше да останем при другите. По-късно. Искам да ви покажа нещо. Какво? Имайте търпение. Продължава с глупостите. Става все по-опасно. Това е нощта на падащите звезди.
Прекрасна гледка. А най-хубавото те първа предстои. Убеден съм. Аз бих искал този миг да продължи цяла вечност. Ама че щоротия! Ела, Тизъл. Трябва да намерим решение преди и двамата да полудеят от любов. Вижте, започва! Господи! Не, дори небето е на тяхна страна. Виж, отказвам се. Тизъл! Не мога да сторя нищо! Тизъл, остави ме! Какво? Сабята на Тристан? Разбира се, скъпа! Чудесна идея! Погрижи се ти! Става ли? Елате, последвайте ме! Изолда, погледни сабята! Погледни сабята! Как попадна тук тази сабя? Точно така! Ако не се лъже, е вашата. Моля? Но аз... Не, не, аз... Изолда, не стана така, както си мислите. Стража! О, не! Какво? Изолда? Заведете го при баща ми. Нека ви обясня. Изолда! Значи ти си рицарят, победил брат ми Моролд. Сир, победих го в честна битка. Неговата сабя беше намазана с отрова. Върни се при крал Марк и му кажи, че когато дойда в Корнуол, ще бъда с войска от 20 000 смелчаци. А ти осмелиш ли се да стъпиш в кралството ми? Ще наредя да те убият. Здравей! Връщаш ли се? Ти си бил. Ти го направи, нали? Бъди благодарен, че ти спасих живота. Не ми излизай с номера за пророчество. Срещнах най-нежното и най-красиво момиче, а сега тя ме мрази. Отлично! Какво? Знаеш ли какво казват хората? Злото, което трябва да се случи, ще се случи. Аз те предпазих. Това е глупаво. Лишено е от всякакъв смисъл и логика. Омръзна ми от твоите бабини деветини. Вече ще правя каквото аз реша. Чули? Добре, добре. Играй по твоите правила, аз ще играя по моите. Твърде късно е да съжалявате. За какво говориш? Той ме излъга. Използва ме. Сам се е преборил с великана, за да спаси народа си от робство. Ами ако Ирландия обяви война на Корнуол? Тогава той ще ни победи. Тристан, момчето ми, радвам се да те видя. Тревожихме се за теб, нали, Ганелон? Бяхме обезумели от тревога, господари. Как се спаси от отровата? Какво стана? Дълга история, ваше величество. Ще ни разкажеш след събранието на съвета. След час ела в тронната зала. Героят на деня сега участва в кралския съвет и народът го обожава. Прочети това. Шпионите ми разказаха нещо за смелия Тристан. Изгонен от Ирландия. Върнели се го заплашва смърт. Време е това момче да направи още едно пътуване към зелените земи на Ирландия. Обявявам съвета за открит. Господин Ганелон пожела днес да обсъдим проблема с Ирландия.
Благодаря, Ваше Величество. Имам собствено мнение, но искам да чуя и това на останалите съветници. Нищо не се е променило. Ирландия продължава да бъде заплаха. Трябва да съберем войска! Да, 2000 души. Най-малко. 2000 нужни са ни поне 5. Не съм съгласен. По-скоро ни е нужен нов мирен договор. Но след като го подпишем, какво ще попречи на Ангиш да ни нападне отново? Но една кралска сватба... Кралска сватба? Между вас и Изолда, дъщерята на Ангиш. Признавам, че идеята не е лишена от логика. Може ли да ви предложа нещо? Изпратете Тристан като посланник при Ангиш. Мен? Вече има приятели там. Работа тъкмо като за него. Надявах се господин Тристан да извика веднага, ще отида. Сир, аз... Ако това ще помогне да сключим мир с Ирландия, ще го сторя, но първо трябва да ви кажа. Това е фантастично. Това спонтанно да ме трогна. Господин Ганелон има право. Приятелствата, които си създал, те правят най-убедителния посланник. Има ли други дела за обсъждане? Не. Тогава обявявам съвета за закрит. Не знам какво сте намислили, Ганелон, но няма да ви се дам. Знаете ли, мисля, че вече започвам да го ценя. Веднъж само да умре. Добре дошли в Ирландия! Благодаря. Замъкът не е далеч. Ще го видите. Стрела, въпросът е следният. Как да вляза в двора на крал Ангиш, без да ме убият? Имаш ли идея? Хей, какво става тук? Извинете, може ли да ви попитам нещо? Какво става, приятелю? Днес не е ли пазарен ден? Напротив, господине. Защо търговците си тръгват толкова рано? Звярат от колен се е появил. Кой звяр? А, вие сигурно не сте от тези земи. Това е дракон. Огромен дракон. Живее в пещерите на колен, на 5 левги северно от тук. Опасен ли е? Дали е опасен? Та това е дракон. Вече изгори 5 села и уби краля. Краля? Стария крал Лаудук. Преди 50 години отиде да убие звяра, но повече никой не го видя. Сега звярат притежава короната на Лаудук, тази на Ирландия. Ангиш не може да бъде истински крал, докато не го коронясат. Той се закле, че като награда ще изпълни всяко желание на онзи, който убие дракона и му донесе короната. Ще ме заведете ли до пещерата? Да ви приличам на лот? Срещу кисия злато. Ще ме заведете ли? Утре рано сутринта. Тръгваме веднага. Спокойно, Стрела. Скоро ли ще пристигнем? Казахте 5 левги. Да, с полет на птица. Почти пристигнахме. Не ми ли обещахте кисия злато? Да, ето я, вземете. Благодаря. Очевидно умира от страх. Добре, хайде, Стрела. На работа. Ние не се боим от дракони. Трябваше да си взема факла. Пък! Бива си го нашият смел ловец на дракони. Тизъл, виж колко е оплашен. Как стигна до тук? Имало едно време една горска фея и един малък горски дух, които се обичали и решили да направят пътешествие. Защо дойде в Ирландия? Ами... Аз съм творение на природата и където има зеленина, пък прави свой дом. Добре де, една нимфа ми каза, че си последите на звяра от колен. Прииска ми се да присъствам на спектакъла. Звяра от колен? Знаеш ли къде е? Натам. Натам. Чуй ме. Не мисля, че е добра идея да нападаш един дракон. Каза ми също, че е опасно да се бия с Моролд. И бях прав. Чувал ли си за теорията на вероятностите? Рано или късно рискуваш да... Добре, де, ще замълча.
Извинявай, почакай, нека поне останем заедно. Невероятно място. Кой е живял тук? Великаните от Гондор. Отвратителни мъжаги. Никак не ми липсват. Ей, Тристан, трябва да ти кажа нещо. Да. Чуй, тук не вирее дори стръкче трева. Не мисля, че ще мога да ти помогна. Съжалявам. Ще се справя. Това е леговището му. Виж какви скъпоценни камъни. Ей, къде тръгна? Ако старецът вземе да плюе огън, ще ни опече като пилета. Короната на Лаудук. Ако се обърна, боя се, че ще видя нещо неприятно. Пък! Майчице! Не стой там! Драконът! Да бягаме! След мен! Хайде! Добро момче. Добро момче. Ти си добро момче. Боже мой! Ще спиш друг път. Трябва да се измъкнем от тук. Хайде, идвай! Вземи си сабята! Побързай! Пази се! Слепи, сега е моментът! Ужас. През целия си живот не съм гълтал толкова прах. Поздравления, момче! Знаех си, че ще успееш. Жалко, че го направих на празно. Какво? Защо го казваш? Нямам никакво доказателство, че съм убил дракона, а крал Ангиш няма да се задоволи с думата ми. Доказателство? Ясно. Нещо от такова ли? Короната. Пък, взел си короната. Да, взех я. Хайде, тръгвай. Време е да отидеш в замъка. Благодаря. Много ви благодаря. Нямаше да се справя сам. Спомняй си за нас. На добър час. Тизъл, това място има нужда от малко цветове. Измъкнахме се, скъпа. Беше истинска пещ. Чак козината ми е изгоряла. Превърнахме ужасния дракон в купчинка пепел.
Ти беше фантастична! Не преставаш да ме изненадваш, съкровище! И така, Ангиш и Моруана били много изненадани, когато разбрали кой е убил дракона. Но Ангиш бил толкова щастлив, че си е върнал бащината корона и удържал на думата си. Наредил на дъщеря си Изолда да последва Тристан в Корнуол, където тя трябвало да се омъжи за крал Марк. Мирът между двата народа бил постигнат и най-сетне дошло време да се вдигне котва. Дрехите на принцесата. Дрехите на принцесата. Обувките на принцесата. Обувките на принцесата. Дузина съндъци семена. 6 с пръст. Само една жена може да превърне кораб в градина. Принцеса Изолда. Принцеса, ваше височество за мен е удоволствие. Не съм се и съмнявала. Брангиен, моля те, слушай ме внимателно. Това е вълшебно питие. Щом Марк и Изолда останат сами, излей го в чашите им. Така ще се влюбят лудо един в друг още в мига, в който го изпият. Този брак трябва да има пълен успех и да продължи вечно. Щастието на Изолда и на Ирландия зависи от това. Разчитайте на мен, ваше величество. Принцесо. Господин Тантрис, простете ми. Господин Тристан, мъжът, който лъже както диша, мнимият шотландец. Нека ви обясня, принцесо. Всичко е напълно ясно. Спечелихте ме в лоялна битка. И можете да ме доставите на онзи, който ме е пожелал. Нямах друг избор, освен да поема мисията. Аз се подчинявам на крал Марк. Ако не беше ме изпратил, втората ни среща щеше да е различна. Дали този път да ви повярвам? Бях принуден да ви излъжа. От това зависеше живота ми, но чувствата ми бяха искрени. В Корнол ще водя доста самотен живот, господине. Може ли да разчитам на приятелството ви? Щом не мога да бъда друго, тогава ще бъда ваш приятел. Всичко ли е натоварено? Чудесно! Тогава вдигайте котва и вдигайте платната. Размардайте се! Да не виждам мързеливци! Хайде! Капитанът каза, че ще пристигнем при изгрев. Точно така. Значи ще се омъжа утре. Не, принцесо. Според нашия обичай, годежът продължава 30 дни. Ще се омъжите след това. Баща ми няма да е там, за да ме заведе до алтара. Ще ме удостоите ли с тази чест? Не искайте това от мен. Аз оставям ви. Да, така е най-добре. Лека нощ, господин Тристан. Какъв прекрасен празник! Но виното не е достатъчно. Някой ще ни донесе ли? Винаги съм харесвал галтачите на огън. Благодаря, госпожо Брангиен. Много любезно, че се погрижихте да напълните чашите. Това е ирландско вино, ваше величество. Подарък от кралица Моруана. Благодаря, госпожо Брангиен. Всеки път, когато Тристан се връща от Ирландия, носи все по-невероятни сувенири. Първо чудното му излекуване, мирът за Корнуол, а за мен най-очарователната годеница на света. Вдигам тост за Тристан и Изолда, бъдещата ми съпруга. Тристан, изглеждаш ми блед. Добре ли си? Да, сър. Всичко е наред. Чашата ти е празна, ето, вземи моята. Госпожа Брангиен ще ни донесе още вино. Не, сир, няма повече. Това беше само за вас. Разбирам. Моля, последвайте ми, ще ви покажа къде държим местното ни производство. Но, сир... Като се върнете, ще занесете на крал Ангиш. Изолда? Тристан? Искаш ли да се разходим на терасата?
Дизел, ето ги. Скри се. Най-после намериха една бутилка. Къде отидоха? Боже, какво направих? Майчице, дано още не са изпили любовното питие. Изолда, чувствата ми към теб са по-силни от лоялността ми към краля. Ще поудея. Изпили са го. Къде можем да се срещнем без да ни видят? Повече не бива да оставаме тук. Да, не бива. Късно тази вечер ще се разхождам в градината си. Достатъчно е да изкачи стената, за да дойдеш при мен. До скоро, Тристан. Ганелон, да не сте полудели. Повтарям само това, което чух. Вие сам ще решите дали да действате или не. Отказвам да мисля лошо за моя племенник. Но заедно с вас ще видим тази работа. Както желаете, ваше величество. Чуйте ме, Ганелон. Да? Господ да ви е на помощ, ако сте ме излагали. Принцесо, не правете това, умолявам ви. Твърде опасно е. Ние само ще си поговорим. Няма никаква опасност. Никаква опасност да се срещате насаме с мъж в дома на годеника ви? Само ще поговорим. Домът на годеника ми е цял Корнол. Къде искаш да отида? В леглото. Тя идва, господарю. Да, виждам. Дано да осъзнавате в какво положение ме поставяте. Няма да съжалявате. Пак се започна. Ще се наложи да се намеся. Рицарю? Принцесо? Това е жаба. Ума ли си загубихте, Тристан? Какво съм сторил? Да настоявате да се срещнем тук. Какво ще си помислят, ако ни видят? Принцесо, простете ми, но става дума за нещо между мен и вас. Какво толкова тайно може да има между нас? Ами, сабята ми. С тази сабя победих Чичови Моролд. Ще се изненадате, че я нося още след болката, която ви причини. Нося я, за да ми напомни за дълга ми към краля и вас. Заклевам се да не я вдигам срещу ваш приятел, а само за да защитавам краля и вас. Моята кралица. Лека нощ, принцесо. Очевидно са разбрали, че сме тук. Нито дума повече, Ганелон. Край на обвиненията и на подозренията. Повече не искам и дума да чуя срещу нея. Ясно ли е? Ваше величество, бях. Разбрахте ли ме? Yes. Да, сир. Успяхме, хубавице. Свършихме добра работа, малка моя нимфо. Как мина? Тристан ме унизи. Станах за смях. Накрая кралят ме заплаши. Знаеше, че сме там. Да, не знам как я разбрал, но го знаеше. Чаках търпеливо да се кача на трона, а сега трябва да позволя на този некадърник да ми отреже клона, без да мога да сторя нищо. Не, мисля, че дойде време да се играе нечестно. Искате да кажете, че до сега сте играли честно? Ти да мълчиш, малумник! Ще махна от пътя си Тристан. Ще убия краля. А убия ли го? Няма да има сватба. Щом няма да има сватба, ще обявим война на Ирландия. Обявим ли война, бароните ще имат нужда от водач. А щом бароните имат нужда от водач, кого ще изберат? Мен! Какво е това? Подаръци за сватбата. Пристигат от всякъде. Последния път, когато ходих до портите на двореца, видях да бутат по хълма военна машина. Военна машина? Да, катапулт. Не знам кой ми го изпраща, но скоро ще го докарат тук.
Сторете път, сторете път! Дано горе да няма повече птици. И едно перо е достатъчно, за да я повреди. Няма нищо по-хубаво от един масаж. Не, не е толкова бързо. Стига, стига, казах, стига! Да обобщим. И така, денят на кралската сватба наближаваше и проклетникът Ганелон повече от всякога беше побеснял. Този път беше решен да отстрани Тристан. Мразя този тип. Представете ли си, беше убедил краля да изпрати Тристан на война, а през това време кроеше злокобните си планове да убие краля. Здравей, момче! Кажи ми, хубаво ли е да си лудовлюбен? Говори за себе си пък. Тогава, кога заминаваш? Още утре. Знаеш ли какво ме притеснява? Ще пропуснеш сватбата. И по-добре. Мислех, че Ганелон ще се радва да присъстваш. Как така? Помисли малко. Той изпитва омраза към теб. Вероятно ревнува от чаровната ти личност или от не знам какво си. Така или иначе ти готви клопка. Ще го разоблича. Грешиш. Не става дума за битка, която се печели с сабя. Този лицемер е много хитър, а ти, за съжаление, често си много наивен. Трябва да откажеш да заминеш. Да откажа? Това е смешно. Може би ти ревнуваш, защото вече нямам нужда от теб. Добре, тогава. Що ме така, оправяй се сам. Добре. Не трябваше да казвам това, но ти ме предизвика. Пък... Господарю Тристан? Да. Какво има? Съобщение за вас. Не може ли да почака? Съжалявам, не. Принцеса Изолда чака отговор. Изолда? Научих, че заминавате утре. Трябва да поговорим преди да заминете. Ще ме намерите в покоите на Брангиен, в източната кула. Моля ви, Тристан, приемете. Изолда. Кажете й, че съм съгласен. Пък... Съжалявам. Пък, върни се. Господарю, трябва да дойдете. Тристан и принцеса Изолда. Какво е станало пак? Не мога да се реша да ви кажа. Тристан, не стой там, влез. Истина ли е? Крал Марк те изпраща на война? Не е война. Трябва само да отблъсна един отряд викинги. Дълго ли ще отсъстваш? Ще се забавя около седмица. После съм решил да се върна у дома, в Лионес. Защо? Ако сме далеч един от друг, може би ще се забравим. За това си искал да говориш с мен. Не аз. Ти ми изпрати писмото. Не, ти ми го изпрати. Никога не бих. Отворете в името на краля! Загубени сме. Отворете или ще бъдете изгорени за предателство. Върни сабята, момче. Няма да се измъкнеш. Това го казваш ти, Марджедок. Доведи го. Кой аз? Не говоря на вратата, глупако. Но... Заповед на Ганелон. Но... Харесвам такива... жени. Ела, бързо по стълбите. Господарю, не е това, което си мислите. Отведете Тристан в тъмницата, а принцеса Изолда придружете до покоите й и я заключете. Ваше Величество, принцеса Изолда и Тристан са способни на измяна. Какво решение очаквате да взема? Изгорете ги. Да ги изгоря на клада. Това е най-доброто. Откажете ли, народът и армията ще ви отхвърлят и повече не ще мога да бъда лоялен и да ви се подчинявам. Ние също! Няма да сторя зло на Изолда. Трябва да спася мирния договор с Ирландия. Това е най-важното. А с Тристан правете каквото искате. С радост, Ваше Величество. Господи, какво направих? Oh.
Горката, принцеса. Ако проклетите ветрове не го бяха довели до бреговете на Ирландия... Не, Брангиен. Не казвай това. За мен тези ветрове бяха полъхът на живота. Чуйте, чуйте, чуйте! Рицарят обвинен в предателство, Тристан дьо Лионес, ще бъде екзекутиран днес на хълма Сент-Ендок заради престъпленията му, извършени срещу крал Марк. Не мога да го допусна, трябва да направя нещо. Сир! Какво има? Още подаръци, сир. Изпраща ги кралят на Морсия. Ще ги видя после. Иска да ви ги предаде лично. Трябва да се противопоставя на Ганелон и да спася Тристан. Простете, сир. Бъдете готови! Нека дворът и народът бъдат свидетели. Нимият рицар Тристан дьо Лионес е обявен за виновен в предателство срещу нашият обичан крал Марк. Присъдата е следната. Смърт чрез изгаряне. Имате ли да кажете нещо преди присъдата да бъде изпълнена? Не съм извършил престъпление, Ганелон. До тук ме доведе твоето предателство. Благодаря ви, господин Тристан. Помилвайте го, господарю. Той спаси децата ни. Милост, помилвайте го. За съжаление, нежната ласка на милосърдието понякога трябва да отстъпи място на режещото острие на правосъдието. Ти какво чакаш? Имам си и друга работа. Трябва да се връщам. Скоро кралят ще стане жертва на ужасна злополука. Ужасна за него, разбира се. Но щастлива за мен. Какво? С Богом, драги ми, Тристан. Ганелон, Ганелон, страхливецо. Нека се бием като мъже. Бих го сторил с радост, но съм твърде заед с подготовката на войната с Ирландия. Предполагам, че русокосата Изолда ще стане пленничка и чудесна разменна монета. Кралят! Някой трябва да спаси краля. Бог да пази краля! Бог да пази краля! Какво става? Представлението частно ли е или мога да участвам? Пък? Разочарован си. Марлен магьосника ли очакваше? Бързо развържи ме. Нямаме време за губене. Добре, не се пали така. И ме остави да си върша работата. Имаш още време да спасиш крал Марк. Стрелата чака зад хълма. Тичай бързо! Номите, миличка. Как бягат само? Гъдъл ме, гъдъл ме. Време е да спуснем завесата. Поздравление, господа. Чудесна работа. Сега ще обявя война и най-сетне ще стана крал. Ганелон, нещастни предателю, трябваше да се досетя. Да, трябваше да помислите. Това е краят, жалки наивнико. Поне ще имате наследник преди да умрете. Време е да се сбогуваме, ваше величество. Ганелон!
Ти, мислех, че си умрял. Съжалявам, че ви разочаровах, Ганелон. За последен път се подиграваш с мен. Твоят час настъпи. Какво е последното ти желание, нещастен червей? Господин Ганелон? Да, господин Тристан. Да сте чували нещо за закона за гравитацията? Допуснах голяма грешка. Ганелон се оказа предател. Искал е трона ми. Знам, Ваше Величество, но той е... Да кажем, че повече няма да го иска. Тристан, обичаш ли принцеса Изолда? Ами, не мога да го отрека. Обичаме повече от всичко. А тя теб ли обича? Аз? По-добре да попитате нея. Не, вече знам отговора. Тристан! Ти си жив? Господарю, вие сте ранен. Позволете ми да ви излекувам. Да го оставим за по-късно. Помогнете ми да седна. Слушайте ме внимателно всички. Ще има сватба. Кралят на Корнуол трябва да се ожени за ирландската принцеса, иначе ще има война. Но се оказа, че принцеса Изолда не ме обича. Тя обича друг. Не желая тя да жертва щастието си за доброто на страната си. Затова се отказвам от трона на Корнуал в полза на моя племенник Тристан. Какво? Как е възможно? Невероятно. Аз не искам. Не искам да бъда крал. Нямам никакъв опит. Ще се научиш бързо, момчето ми. Няма да променя решението си. И така, оставям на Тристан отговорността да поддържа мира между Ирландия и Корнуал. Това е тежък товар, но съм убеден, че ще успее да се справи. Ще трябва също да се ожени за принцеса Изолда. Ама, че хубаво! Оженили се в голямата катедрала и празникът продължил 12 дни. Дошли гости от всички страни на света, но никой не бил прият с толкова радост, както крал Риуал, кралица Елеонор и учителя. Тристан не знаел как да ми изпрати поканата, но няма да пропусна такъв празник. Пожелания за щастие на крал Тристан и очарователната кралица Изолда. Тристан, кой е този? Един скъп приятел. Той ми спаси живота. Видя ли пък? Оцелях, независимо от пророчеството. Оцелял? Та ти едва сега започваш да живееш. Това беше само ордьовърът. Хайде, радвайте се на медения си месец. Дойде ли време, ще се погрижим за продължението. Какво продължение? Успокой се, момче, всичко ще е наред. Дай ни поне някакъв знак.
и дума да не става. И така, разказах ви всичко. Каква история само? Нали знаете, съдбата е странно нещо. Тя е като дърво, чието клони растат във всички посоки и накрая се събират. Ще ви кажа нещо. Не краят на една история е важен. Важни са пътищата, по които вървиш, за да стигнеш до нея. Що се отнася до героите ни, те трябва да извървят още дълъг път. Ей, кой огаси светлината? Ще ме оставиш ли, глупаво растение? Налага се да направя още една генетична промяна. О, не! Целият ме олигави, престани! Не може да бъде! Ех, сега лев на целия! Ще мириша на лошо цели седмици! Изплюй ме! Изплюй ме, ако обичаш! Гледахте френския анимационен филм Тристан и Изолда, представен от IP Video. Филмът е обработен в студио Доли от екип в състав. Преводач Даниела Донева. Ролите озвучиха актьорите Светлана Смолева, Даниела Горанова, Кирил Бояджиев, Кристиян Фоков, Христо Бонин. Тон режисьор Александър Стефанов. Режисьор на дублажа Добромир Чочов. To start over, I would rewrite the past, moving heaven and earth just to find you at